Здравейте хора, аз съм Ямбо и днес ще играя в... Аз казваш мапа, това ще видя. Diversity 2 нещо там. Не го знам. И ще играя Survival. Чакам да ми заредни. О, как ми лагва. Обчемка съм. О, как много лаги. Първо много справя припада да го правя. Тук съм хора, не знам защо те им лагва, но... книга. Където Survival Branch. То трябва да имаме и тези айтеми, че това да оцеляваме. Envil. Той... сварена риба. Не го знам. Той пай. Златна ябълка. Той пак не го знам. Той не знам. И сам. Къде да започна? Първо ще отида да взема малко дърво. Гледайте как ми лагва. Хора, пак ще справя малко клипа, ще ресурсирам Майнкрафта. Хора, тук съм, оправя се малко, не знам дали. Ама не лагва чак толкова. Опа. Там нема лава, като я тук. И след малко влизам за диаманти или желязо. Най-много ще има диаманти тук. Да ви кажа. Расте. Не знам дали ще има диаманти. Ще да. Хора, не чак толкова. Пак лаги малко. Ама малко.
ще направя и един меч. Не, първо трябва печка да направя. Значи без печка за къде? Къде ще пика айда, бе? Почвам с готване с минута, но първо трябва да взема малко храната. И да я изпика. Ладно, тук, нещо. Хора, чакайте малко. И трябва да взема малко дърво. Така, легнах да спа. О, изпекла си. Чакайте сега малко. Да, пучка. Ние първо трябва да се изпека пържон. Или... Ама тук. Крипър е там. И ще направя много малко. Тук е край реката. Първо трябва... Първо ми трябва да направя една бутичка. И една дървена шкура. За малко ще държа. За малко ще... Така, хора, тук съм. Тук трябва накъде да правя. То само с едно не става, но за сега само едно ще бъде. Ама аз защо сега въобще като не ми трябва? Я да ги сега. Аз нали вътре там имам една терена. Сега ще я покажа. Ако сте отдели, още от началото къде влязах в къщата, ой! Сега ще я покажа. Защо като почна да ходя нататък, много ми почва да ми лага. Ето. Ето имам си пшеница, тем приментри. Ето има. Като и цяла ферма. Аз откъде да отида нагоре. Или пък... Вие сега колко голяма къщата, пък... Тя не е много голяма. О, тук има нещо. После ще ходя към мината. Сега...
Ще я взема малко точно и че там не. Сега. Не. По друг ден. Така хора, сега ще ви напомня да се абонирате за мен и какво да ви докажа. И така. Чао.